Здравейте, хора! Днес ще правим клип на една игра FIFA Mobile. Ето. Вече влизам. Не съм много добър. Георгио Мишев съм. Тук аз съм с Ювентус. Ето, погледнете отляво. Ще играя сега с Соло. Паднах в италианската серия аз съм, защото ми е любим. Ох, къде отидох? Емполи бих 3-1 с Милан 1-1. Торино го бих 2-0, 2-1 с Крутоне, с Рома 1-1. Сега по-добрите ще винаги завършвам 1-1 с Пескара 3-2. Малко се оставих тук, те са най-слабите. Ето с Ювентус само паднах. Аз съм от дясно. И сега срещу с Соло. След това ще играм срещу Карли. Ще гледам да изиграя 3 мача. Или колко там. Ще видя. О, не оставих да ми видите хубаво отбора. Не бе, какво правиш? Между другото имам само двама добри. Ама единия не очаквах да е толкова слаб. Не, сега може да ме вкарат и пропуска фаут. Тук ще е, да. Между другото, тук има копчета за пас и шут, ама на мен някъде ми изчезнаха. Ето Фернандес ми е единия. От Реал Мадрид. Като той напредва, ще центрира. Нещо там се спъна и не можа. Сега той взима шут и това е на милиметри от вратата мина, но пак не е гол. Фернандес сега ще вземе ли? И сега ми вкарват. Ще се пробвам да направя обрат. Но без тези копчета за пас и шут съм по-слаб. Незнайно ми изчезнаха. Отново го повтарям. Сега пак ми вкарват. Ще трябва да правя пак такъв резултат, както беше с Пескара. Но с Соло са по-добри. Не можах да направя хубав шут, защото ми беше блокиран. Ето е така, само като натиснете тук. Това са финтовете. За жалост може и да падна. Не знайно защо. Не знайно, защото копчетата ми ги няма. Аз съм свикнал само с тях. Свърши първото полувреме. Вече започна второто.
Сега имам шанс да вкарам. Къде ходиш, бе, тапак? И слабак и тапак. Ох, разбирате ли? Аз дам пас и с едно свикна съм с други копчета. Ще ви да кажа топчета. Така. Дай. Фернандес, между другото, не е чак толкова бърз. 63 овераут. Той, ама имам един друг, който ми е 85 овераут. Сега възможност и вкарвам. Още един, поне да сме равни. Да не падам точно от Сасуоло. И ето, равни, има време за обрат. Много интересен матч става, защото има как да го обърна и той има как да ми вкара един гол. И всичко да свърши. Знам да се сега отнема. Така потъча. Сега пак възможност. И този път не можах, извинете, паднах малко от топката, защото седях на топка. Сега ще ми вкарат, не можаха. Дано да има шанс. Не, няма такъв. 2 на 2 хора с Сасуоло. Точно от тях не мислех, че ще сме равни с този отбор. А сега кажа ли, няма да и пускам голове, както сега направих. Защото те имат най-лошата защита. И сега вече ще ми видите състава. Ето първо накарали. И ето на мене Клазе някъде. Ето Фернандес. Какво? Да, там. Мислех, че Клазе ми го няма. Той ми е 85 между другото. Сега ще го намеря. Фернандес, паса Фернандес. Не тръгна към топката. Сега Фернандес. Хора, Фернандес не е много бърз, ама много добър. Между другото. Засада. Така ми е малко трудничко. Още веднъж го казвам, но най-вероятно следващия ми клип, ако е за това, ще съм по-добър, защото аз ще се играя. Така също може да натискате на човека и пасът да е точно към него. Има още един начин за удар, освен тук копчетата шут и така както аз в момента. И сега ще го направя. Натискате на вратата и ето, прескачате го. Бруно Гама. Кара, не съм го чула това име. Нищо, че е мой. От 21-ви любимия ми футбол. Пауло Дибала.
На негово място искам да е Пао Дибала, но точно под него искам хора от Ювентус, сам да знаете. Сега още веднъж. И ето гол. Без да съм направил шута, той е така, може да си ги вкарвате, пропусналите и без да правите шут, той веднага трябва да си направи. Чуя си къде ли учиш от този клазън. Исках самичък да си свърша таката сега корнер. Не съм свикнал така, съм свикнал да правя веднага удар от шут. Но сега, тъй като ги няма копчетата, не мога. Затова от корнери и от центрирана няма да видите много голове. Един-два максимума. И това ще след този матч свършва клипът. Сега имам възможност. Клазън, ето го. Прочетете, класен. И той вкарва. Клазен. Класен. Не знам как се чете точно иначе. Сега 3-0 вече за мене. Има време и да стане и 5. Сега имам фаул. Фауловете много лесно се бият. Ето. Се вкарват много лесно. Тук що вкарах. Пак той е Бруно Гама. Иска да го би Клазън, ама няма как да си го направим. Има едно лошо на тази игра, че не можеш да си правиш смени. Пумпа. Взехме я вече. Клазън. Шут на Клазън. Аз поне така го наричам. Сега вкарвам с номер 24, 74-та минута и 5-та, но тук не го правят една минута повече. Защото спира времето и няма как. Просто не. За радостта се спира времето. Тук не е като на истински мачове. Куит. Някакъв има. Иска да центрираме. Сторари, пази. Закарали. Бруно Фернандес. Оп, сега. И гол. Сао. Аз това го знам. Вкара 3 гола на матч срещу Болония, май беше. В Италия серия. И свършва матча. Това беше клипът. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, абонирайте се. Сложете един лайк.
Ако искате и към банката и до скоро.